правим палачинки. Първо слагаме брашното. Чукваме си 2 яйца. И сега си разбиваме яйцата с брашното. И постепенно си добавяме и млякото. Добавяме и мъничко вода. Разтопеното масло. Малко ванилия, малко захар и още по-малко сол. Оп. Но виж, тънички стават. Рецепта на един французен. Да я намажем малко с масълце, както аз обичам, да са по-маснички. И ето сега. Идва ред да си намажем палачинката с Biscoff Crunch Jar. Може да си поръчате от epiccheat.net. И сега да го пукнем отгоре. На мен ми е голям кеф. Е така. Хоп, хоп. Бисков крем с кадаив и млечен шоколад. И сега за окраса малко бял шоколад течен. А Epic Cheat имат шоколади с брутални пълнежи, както и подаръчни кутии, подходящи за всеки повод. Може да ги разгледате на сайта им epiccheat.net. Много готино хрупко.